Здравейте, милички! Вие сте се сменили старте, отново сте в Divine Message посланията за Кададия. Всеки ден божествено послание. Днес е вече вторник, денят на Бог Марс, червен свят, богът на победата, богът на смелостта, богът на решителността, на действието, action, passion, life, любов, живот, страст, всичко в червения цвят, мили мои. Също и за мозъка отговаря Бог Марс, като част от нашето тяло, мозъка и паметта. И картата на Бог Марс е Аз съм добре. Тази карта се пада за втори или трети път. Това е много добре. Висшите сили ни заявяват, че сме добре, светли души. Аз съм добре в мен и във вас, светли души. Има здраве и има устойчивост. Активирам, заявявам за мен и всички светли души и позволявам здравето, мили мои, да живее във вас и в мен. Аумен. Нека вътре в мен и във вас, мили мои, да има сила, но и покой. Божествен покой. Така да сме устойчиви в този свят на хаоса. Тялото ми и тялото ви, мили мои, да пази ритъмът, а умът ви да стои в яснота и да сте в добро състояние на духа. Истина, активирано в името на Бог Марс. Благодаря!